Здравейте на всички! Аз тук започнах да събирам багаж. Скоро ще разберете за къде. И реших, защо да не си пусна камера, за да се записва и да ви показвам какво ще слагам в куфара ми. До моето пътуване остават още... Днеска е 1 април, аз пътувам на 5, съответно 4-5 дни. И аз отивам на мястото, където има слънце. Съответно, аз... реших да взема с мен няколко неща, които ще използвам за косата ми, които са точно предназначени за слънце. Това е компанията Hair Company, бранда на тези шампуани се казва Hair Company. Взимам си Hydrating Shower Gel и шампуан. Естествено, аз няма да го ползвам като Shower Gel. И също така, ето тази маска, която си Regenerating се води. Тъй като всичко това ми пътува в чекиран багаж, няма значение колко големи са те. Аз отивам за 20 дена. Мисля, че за 20 дена 250 милилитра ще ми стигнат. Да. За всеки случай, винаги всички течни продукти си ги завивам допълнително в турбичките, за да няма някакви ситуации в последствие. Аз имам тук едно нещо като чантичка такава, която винаги използвам за продукти. Тя ми беше в кутията на Pick & Denzel. И така изглежда. И винаги тук слагам всички шампуани, четки. Сега няма да мога да сложа всичките си четки, защото все още ще ги ползвам, но пък нещата, които няма да ползвам, вече ще ги сложа. Тези неща съм ги закупила от моя фризьор по неговата препоръка, когато още ходих до Дубай, той ми ги даде за Дубай. Съответно, да, бяха с мен и там и сега отиват на още едно топло място. В куфара ми бяха чехли, които ние извадих дори от Дубай, защото нямаше смисъл, знаех, че скоро заминавам. Така че тях ги слагам също там. В куфара имаше и ето тази чантичка с средствата за слънцезащита. Тук имам също на Hair Company Pre and Post Tropical Cream Protector. Това е кремообразен протектор. Спрей за коса, за преди и след слънце. Също по препоръка от моя фризьор, за да не ми изгоря косата на активното слънце. Разбира се, отива с мен. И тук имам остатъци от слънцезащитни продукти. Според мен ще бъде по-удачно да закупя нещо от там. Но ще покажа какви имам тук. Това вече ми съвсем свършило, но като цяло много го обичам. Проверява го в едно приложение за това дали състава му е добър и не беше добър, но наистина ми харесва този продукт. Пък този продукт ми беше от моя козметик на доктор Спилер. Почти свършил, така че няма смисъл също да го мъкна. Този продукт ми е на BOL Store. Thank you, Farmer. 3C фактор защита и има леко шимер ефект. Имам си и нов продукт с 50% защита и ще си взема и него. Имам даже и балсам за устни, остатък от Lovren с 15 фактор. Взимам го и него. Всичко това отива в една чантичка, която винаги си я нося с плажна чанта. Забравяй да сложа и спрей. Имам си винаги в куфара някакви хапчета, към които също така имам и лепенки. Тук имам хапчета аналгин, едно пакетче терафлю, ако евентуално усетя, че имам спешна нужда. 3 хапчета от глава, трябва да добавя други. Ножпа имам. Някаква такава лепенка също. Най-важните хапчета са ми хапчета срещу главоболие, защото от жегата може да заболи, от примерно наргилето може да заболи, при положение, че не съм сигурна дали ще пощам наргиле. Да, ножпа също, от всякакви болки, аналгин. Мисля, че е достатъчно. Само ще добавя за главата хапчета после. В тези две чантички са ми всякакви средства за почистване на лице. Тук ще трябва малко да ги доправя. Да сложа тоник, да сложа двуфазно средство, крем за лице, серум за лице.
Всичко също в такива турбички. Това е почистващо олио, масло, балсам на Tenky Farmer. Него ще взема, защото няма да се разтече. В тази опаковка имам някакво почистващо средство, но може би по-скоро трябва да сложа някакво друго и повечко като обем. Тук имам мицеларна вода, трябва само да сложа малко повече да имам. Сега ще го направя. Ето имам почти цяла бутилчица. Тези работи няма да ги взимам. Може би и от тук да взема някакво слънце защитно, но трябва да ходя до аптека. Добре, имаме значи мицеларна вода, почистващ балсам и трябва ми някаква пяна или гел, също почистващ, който ще трябва да попълня ето тук. В това нещо ще сложа тоник. Така. Имам си вече и тоник. Използвам едни и същи бутилчици, защото са проверени, знам, че не текат. Дай Боже да не решат да тикуват, хубаво се затварят, но все пак в турбичка. Имам си тук остатък от крема на Estée Lauder. Мисля да го взема него и може би още един някакъв крем за всеки случай. Този ще ми свърши 100%. И ще трябва да добавя някакъв серум. Чудя се дали да взема на Estée Lauder или да взема нов корейски с витамин С. Това е двуфазно средство, което също трябва да сложа ново. И толкова успях, но според мен още трябва. Ще взема още един буркан, после ще го попълня. Това не ми трябва. Значи, тук липсва крем за очи, серум. Нека да си сетим за всичките стъпки. Първо нанася ми балсама, след това почистваща пяна, след това двуфазно, след това мицеларната вода, след това тоник, след това серум, след това крем за очи. Да, значи това ми липсва. Окей. Имам много малко от паста за зъби, така че ще си взема другата, която ползвам в момента, но ще си сложа за напомнене. За всеки случай съм обръсначка. Имам си тук някакви тестери, които постоянно си ги нося с мен. Боди балсам и боди ласьон. Ще ги взема. За всеки случай, как се казва това? За ногти. Забравих шапчица за душа. Памук купих още. Ще взема и още един. Клечки за уши. Гигиенически. Cotton Buds. Имам си нови. Не знам, може би нови ще взема, защото купих чисто нови. Имам си тук един крем за очи на Estée Lauder, също тестър. Ще го взема, после ще взема някакъв парфюм, отделно ще го сложа. И да, значи серум, това и почистващ гел и крем за очи. И така ще го сложа този крем за очи, за да се сетя после от какво имам нужда в тази същата турбичка. Добре, май нищо друго не забравям. Това е захвърляне. Тези салфетки, нямате си да представя, са ми още от Ергенът. А те важат само 3 месеца. Те са ми просрочени салфетки. Хвърляме ги. Така, добре. Значи тези чантички, после ще ги поправя. И парфюм ще си сложа тук, да не забравя за парфюм. Май за грижата за кожата ми е това. Може би ще взема някаква маска също така от време на време да си правя. И някакъв скраб пилинг за лице мога да взема. И това ще бъде за моето личице. SPF също. Докато се рових из шкафовете, се намерих една чантичка, която е много по-красива и може би много ще ми е по-удобна. Така че може би тези неща ще ги сложа в нея, пък може би така ще останат, не съм сигурна. Имаме тук още памучетата.
Имаме тук лепинки. Имаме тук лип балсам с хиалурон. Не знам дали да го взимам. Може би ще го сложа при козметика. Ластици за тренировки от Vanessa Fit Babe. Ето, това е серум, който ми е нов. 45 мл. Vitamin C Bright Serum. Brightening Effect Glowing Skin Antioxidant. Чудесен, между нея и Estee Lauder. Гъба. Салфетки. Тях трябва да ги сложа някъде, може би в ръчен багаж. Крем за коса от Миаманте. Да го сложа също в турбичка. Ще имам допълнителна защита за коса и подхранване. Ето тези клечки за уши. Не знам тях ли да ги взема или старите. Ето таблетки. Ето и това нещо, което трябва да сипя тук. Имам си един гел, между другото малко опаковка. Почистващ, може би направо него ще взема, а това е SPF, за който ви казах. И дезодорант. Ето намерих и ексфолиант. За всеки случай, ако имам усещане, че имам нужда от такъв, пак с витамин С. Няколко причина не се затваря хубаво. Но ще го взимам. Ще рискувам. Оливия иска да излизаме. И сега, Оливия. Излизаме. След мъничко. Чуди се дали да не си взема. То нова упаковка ли това? Не, не е нова. Този Shimmering Body Butter за цяло. Очуга бобеда, чувам ли сега, излизаме. Тук в кутия имам допълнителни някакви неща, слънцезащита. Мога да взема, ето имам някаква по-голяма опаковка, 50 фактор. Да взема ли? 50 фактор за тяло. Тук каква има разликата? Това пише Sun Protect, Sun Protect, Light Sun Essence, а това е Water Sun Cream. Може би ще го взема. Не съм сигурна. Конец с зъби. Не ми се налага често да го ползвам, но нещо ще има. Смисъл да го взема. Добре. Тези старите ще ги превърна. Fit Babe. Има се страшно много такива козметични чантички и... добре, това не е. Упаковки, шампуани. Трябва всичко това да го разкарам. О, Dark Circle Eye Patch. Може би днес трябва да го направя. Що да не го направя? Да видя дали за утре ще съм по-добре. Имам си някакъв малък тоник. Туш гел. Мини версия. Мога да го напълня с моя. За първо време, за първият ден. То в хотели винаги има, но... За черни точки. Много сега за черни точки. Всичко останало. Не е нужда. Вижте каква мини паста за зъби имам. Това е когато пътувате с ръчен багаж. За една вечер. Между другото имам такъв санскрин SPF 20 с много блестящ ефект. Може би него ще го взема. Обаче после много трудно може да си измиеш от него, но аз, слава богу, си нося гъба почистваща и ще трябва яко да се търкам с нея, за да го изчистя. Отива в чантата към слънцезащитни неща. С 50 фактор ще го миксирам и ще стане 35 фактор. Шегувам се, после ще купя още нещо, но нека да ги взема и двете неща. Това ще взема една допълнителна упаковка. Това ще си за вкъщи. Парфюм, да, парфюм ще избера после. Това може да остане в тази чантичка. Това не ни трябва. Окей. Добре изглежда. Още едни ластици за тренировка. Розово и зелено. После ще видя кои от двете ще взема или ще взема направо и двете. Може би да взема една колонка за музика
И да, общо взето, козметика си е това. Ще ги доправя тези неща. И вече съм си много-много напред. Защото винаги тези козметични неща отнеят много време. Както виждате, сигурно половин час сега го правих. Ето Оливия се тръгва с турбата. Оливия, къде тръгна с турба? Къде отиваш? Къде ще живееш? Денят на полета е днес. Сигурно се чуете какви бяха тези странни чорапи, но всъщност те са ортопедични, когато съм на дълги полети. Сякаш ми се подуват глезените много силно, че чак ми стават малки обувките и аз реших да пробвам да вече да летя с такива компресивни чорапи, но те са си от първа степен. Примерно бременните слагат компресивни чорапи втора степен. Тези са първа степен. Не е хубаво, нали, да без нужда да си слагате втора степен. Така че да, вече съм летяла май два пъти с тях и забелязвам разликата, така че и днес си ги сложих. Ето ми куфъра, почти е готов, всичко си имам. После ще покажа как изглежда и самия куфър, нов ми е. Така че, както се казва, последни штрихи и се тръгвам за летище. Ето е моето мега яко куфърче. Сигурно тежи 100 кг, но толкова лесно се движи, направо рай. Айде. Малко по-късно ще дойде моята помощничка и ще ми оправи леглото. Ето сме вече с Маргарита. Пътуваме за летище. Аз между другото не си спомням дали в този влог вече ви казах къде отиваме, но ако не съм ви казала, няма и да ви кажа. Ще разберете в следващия влог. Така че да, ние отиваме на летище. После ще видите къде отиваме след това. И после, вече към края, а може би за следващия влог, както казах, ще оставям. Ще разберете и крайната ни дестинация. Ние всъщност пътуваме не само двете, сега след малко ще разберете с кой друг пътуваме. Трички ще сме, по-женски, така че да, ще бъде весело. Имаме толкова да ви разказваме направо, но слава Богу, че сме тук вече и отиваме да минаваме всичките контроли. До полета ни остава по-малко от един час. Аз се радвам, че аз имам само една малка чантичка и да. И нашата трета. Ето и третия човек в нашата групичка. Появи се! Денис, какво си взел? Одеяло, възглавница, всичко. Тя си е с още един багаж направо. Да, ръчния ми. А що ти не ми каза, аз трябваше да ти взема такъв един куфър? Малък куфър. Аз имам. А ти не искаше? Ми да, реших, че това ще ми е по-удобно, ама... Много удобно изглежда. Много, да. Ще правя ръце. Еми, айде. Маргарита, ето вече момичета с лаптопи. Само лаптоп работа. Да. Аз съм с... Ето ми багажчето. Повече нищо. Нищо. Ето. Заминаваме. Отиваме в най-най-най-най-най края. Ние вече сме на самолета, имахме малка драма там на пререгистрация. В следващия влог ще ви разкажа какво се случи точно, защото нали, ви все още трябва да знаете къде летим. Нашият първия полет закъснява с 10 минути, тук къде се намираме в момента. И първия полет е до... И след малко ще разберете до къде. Вие знаете също, защото аз съм ви показала с коя компания летим. Така че да, летим до Истанбул, ама след това ще разберете после.
като един истински блогър, аз забравих да снимам храната, разбира се, да. Що пък? Но да, мога да ви кажа, че тук имахме сандвич, салата и кейк. Кейк. И аз си пуснах тук един филм, който не слушам, а само гледам и чето от време на време. Ние сме в Истанбул и това, което смятам, че ще може да бъде интересно на някой от вас, е, че когато имате повече от 6 часа престой, вие имате право да заявите безплатно такъв тур из града. И съответно ние го направихме, тъй като имаме престой цели 9 часа. Сами сме го избрали такъв да е. И отидохме, то има 8 опции, но за 6 и половина има само 2 и то едната опция работи зимно време, другото лятно време. Съответно ние сега си за зимен тур. И съответно, ако пътувате след 30 април, имате право на Босфор тур. Аз ще ви оставя долу в описанието линк, където може да отидете да прочетете повече информация за това. Така, много-много китайски туристи. Много китайски туристи. И да. И трябваше да дойдем половин час по-рано, защото нашият тур започва в 6:30. Ние успяхме, бяхме 17:53 там. Ето ни дадоха картички и сега чакаме тур. Ето ние отиваме на шопинг тур с включена вечеря. Ще хапнем за без пари. All free, all free. Скрънза. Добре, ние дойдохме за... Си купим вода. Да. И после ще може със спокойна душа да отидем на тур. Имаме си водички вече и отиваме да чакаме турчето. Да, в него пише, както вече казах, че ни очаква първо вечеря. Ние буквално преди час сме яли на самолета, това, което не успях да ви покажа, но ще видим какво ще ни дадат. А този път ще се постарая вече да не забравя и да ви снима какво ще ни бъде предложено. Ето там минахме всичките контроли, излязахме през екзит и отидохме ето тук. Hotel Desk се казва и ето мястото, където получавате ваучери за безплатен тур. Какво правите? Задички се оправите. Robert and Anthony Mott. Yeah. United States. Yeah. What's the most famous thing about the United States? Like school shootings? Commando Chavez Cola Rubias. Mexico? El Chapo? Huh? Kanka. Aşk aşk da. Oh, kadın da saydım ben. O inen kocasıyla inen kadın da saydım. 27 yapıyordum. В момента ни викат и проверяват дали всички сме тук, защото сме 75 души и трябва да ни разделят явно по два автобуса. На три даже? Да, даже на три. Окей, ние оставаме в последния автобус. Окей. Денис Хайрула? Да. Where are you from? Bulgaria. Bulgaria? You know my ancestors are from Bulgaria. And Deniz is actually a Turkish name. Ben Türk'üm, evet. Valla. Valla, awesome. Awesome, very cool. Victoria Kapitanova. And Bulgarian as well? No, Russian. Russian? Yeah. Okay. Nice one. Margarita Sakharova. Here. Значи същия човек, който ни броеше там имената, сега ни води до автобуса явно, ето до човека. Знаете, ако изчезнем, той е виновен. И да, между другото, ви може да видите този влог, защото аз не ги монтирам, така че ви ще го видите дори да изчезнем. Да знаете, да. И общо взето ние трябва да отидем сега да хапнем и после отиваме в Галата порт. Всичко ще видите. Напрям плака? В автобус, да. Така. Това е нашия гид днес. Ето, натовариха ни в автобуса. Защо не се фокусира? Добре, хайде, ще се фокусира върху мен тогава. Натовариха ни върху в автобуса и сега ще се тръгваме.
Ето сме вече при ресторанта, предполагам, и до Blue Mosque. Да. Добре, доведоха ни в някакво столова и сега ще хапваме, но уникално мирише. Според мен, да, ще бъде нещо вкусничко. Нищо, че е безплатно. Да, пепси. Оставим своите ченци при вас. Да, остави. И аз после ще отидам. Ето тук ни сервираха салатки, водички, има си хлебец, нещо сладичко. Но какво ни чакаме? Чакаме месо. Месо. Ние сме хищници. Second course е лещичка. Вкусно ли? Вкусно. Вкусняшки. Орисче. Яко соски щеше да е готино да има. Да, няма да има соски. Ако може да си вземеш пресен сок на различни, но ние сме прияли. Доста е студено навън, Маргарита се се облякла с одеяло, защото отказа да взима якито още от София. Докараха ни в Галата порт, ще се просходим тука и имаме буквално 40 минутки и обратно. Ето толкова бързо минава време. Много сладко. Сладолетско място. Малко се поразходихме и седнахме да пиеме чай и сладки работи. Ще гледам какво ще попълваш. Колко звезди ще сложиш? Пет ще сложа, обаче. Ако заради. Да. Cancel. Добре, трябва да намеря моето име първо. Ето я. Да. Ние се завърнахме на летище. Часът е 10:40. До нашия полет има поне 3 часа още, доколкото се спомням. Аз даже не знам в колко ни е следващия полет. Но имаме доста време, защото лейовъра ни в Истанбул е 9 часа. Да, оказа се, че точно имаме 3 часа. Следващия ни полет след 3 часа точно. И разхождаме се из магазините. Да видим дали нещо ще ни хареса. Аз обаче загубих моите приятелки. О, обаче намерих очила. И тези са си яки. Прада. Тези не са лоши. Оливия Померан, къде си? За тебе има отделно туалетно. Не си отвори? Не, не си. I have a dog, but today I don't have a dog. I just wanted to see how it looks like. Is it yours? Mm-hmm. Well, what is she doing here? Chilling. Trying to make her pee or poop or whatever. She's too scared to. But she doesn't want to go there in the grass. No, she's just hiding. She's too scared because of the noises.
Okay, so we are not gonna interrupt her anymore. Good luck, bye-bye. Милотоко. Да, защото те са стреснати котки. На куче ще му кажеш туалет, например, на Оливия. Аз имам кодова дума. Като трябва да се си изпишка, аз казвам гършок. И тя знае, като види пелена, пишка си. Кочето. Да, кучето са свикнали на вена, котките не. Да, верно. Стрес голям. Ето тук е нашия полет. Става само един час до нашия полет. И да, вие този влог ще гледате в четвъртък, а в петък ще разберете от моя инстаграм къде сме точно. Но искам да ви помоля да пишете в коментари дали се досещате. И ще ми бъде интересно дали някой от вас ще познае дестинацията, за която сме се запитали. Така че оставяйте вашите предположения в коментари. Денис ни пуснаха на самолет. Ани ни пуснаха. А нас ни пуснаха. Чао, Денис! Значи, както разбрахте, Денис ни я пуснаха на самолет. И какво се случи и дали ще успее да излети с нас, ще разберете в следващия влог. Оставяйте палци нагоре, коментирайте. И също така искам да разбера дали на вас тази дължина на влогове ви устройва, защото се получават доста дългички. Така че всякаква обратна връзка е добре дошла. Целуваме, пригръщаме ви и до следващия път.